Какво е общото между мъж, който знае какво искат жените? И мъж, който знае как се побеждава във всяка игра. Какво ги свързва с мъж, който знае как да се наслаждава на играта? Или пък с мъж, който знае как да използва таланта си? Как се познават истинските приятели? Виж тази пролет само в рекламните блокове и на 4more.bg.